Истинска трагедия. Дена Траро в а, Украина. Професор Михаил Станчев е тук при мен. Здравейте, професоре. Здравейте. Радвам се да ви видя, не се радвам да ви видя по повод темата, която ще разискваме. А, Зеленски се закани за ответна реакция, да поговорим за това каква би могла да бъде тази реакция. И също време на Москва пък отрича да е ударила детската болница в Киев, а, като обяснява случилото се с а, причинени от украинска ракета от ПВО разрушения. Т.е. украинска ракета ПВО. Да. Еми, това е малко смешно звучи, защото обикновено пво нали, отразява ракети, които идат насам. Да. Украинско ПВО никак, в никакъв случай не може. Не съм военен експерт, но елементарно, като човек все пак, който е бил в казармата. Тоест има ли ПВО, има ракета, която е насочена да, към... Да, да, те ПВО отразява тези ракети, които идат... Противовъздушна към... отбрана ПВО. Харко. Така че... А... Русия пак, както винаги, 40 ракети бяха пуснати в, в същия ден вчера. И то не само в Киев. Това и в, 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 в родния град на Зеленски, Кривой Рог, в Днепр, в Житомир, в, в Славянск. Тоест, почти масирано по цяла Украина. Това, между другото, просто трябва да разберем едно. Значи, че Путин хич не му пука какво ще му каже нето, НАТО, то. той прави каквото си иска. И това е един показател на неговата престъпната дейност. Той се продължава да бомбардира и по, по, по този начин аз мисля, че той е просто се смей над международната общност. А те реално нищо не предприемат. Какви могат да бъдат ответните действия от страна на Украина? Зеленски го обяви това нещо. Как, какви могат? Много можем пак да в, в отговор да почнем да стреляме по Русия по, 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 по различни. Не ни, ни си позволяваха и няма да позволим да бомбардираме детски болници. Най-голямата детска болница не е само в Украина, а и е в Европа. Е основана 1894 година от семейството Терешенки, украински предприемачи и меценати. А, значит, 600 деца всеки ден се лекуват там. Всеки ден. И да удариш, това е цяло медицинско градче, и да удариш точно това, освен това, в другия район на Киев, защото още два района бомбардираха, два жилищни блока удареха и, и още един медицински център. Това ли са военните обекти? Разбирате ли? И аз съм го казал, не Путин няма да спре, докато не го спрат. Сега Украина поставя въпроса в съвета за сигурност за във връзка с бомбардировките. А председателството съвета за сигурност е Русия. За какво говорим? Страна агресор председателство в съвета за сигурност. Тя въобще там не трябва да има. Не е само в съвета за сигурност, но и в ООН е като цяло. На времето, когато Съветския съюз нападна Финландия, Лига на нациите, веднага изключи Съветския съюз от Лига на нациите. След малко ще си говорим с а, следващите ми гости за началото на срещата на върха на НАТО в а, Вашингтон. Искам да ви попитам, понеже казвате, м той няма да се спре Путин, ако не го спрат, кой може да го спре? И всъщност тази среща на върха на НАТО очаквате ли а, някаква реакция? Реакцията ще бъде проявява голяма загрижност. Спасибо большое, както казват. Значи няма да има някаква, никаква реакция. да, ще осъдят. Защото това просто излиза из извън рамки на всичко възможно и Чисто човешки. Разбирате да. ли? Чисто човешка гледна да. точка. И аз просто да ви кажа честно, даже не искам да слушам. Те нищо няма да предприема. Те са страхливци. Ако бяха искали, кой може да го, може да го спрят само американците. И Ако бяха дали още в началото, всичко, което искахме, още заужне го искаше. ПВО-то, дайте артилериите, дайте снарядите, но най-много те могат да натиснат Москва и да накарат Путин да не да спре войната. Не е така, да каза, че дама трябва да се сядат за преговори, да се спират да войните. Кажете го на Путин. Украинците никога не са заплашвали Русия и не са нападали. Не се защитавани. кой въоръжава днес Русия? М? Днес кой въоръжава Русия? Русия, реално. Корея, де факто Китай чрез Корея и Иран. И той, Путин това го разбира. И Защо ви тях? питам? В България би това е една дискусия за това как да не се изпраща помощ за Украина, визирам въоръжаване, <сък> как този конфликт трябва да се реши по пътя на мира и така нататък. А и в момента, в който се зададе въпроса Русия, ще спре ли да се въоръжава, е а някак си темата приключва, как може да бъде спряно това? Ако гледаме по дипломатическия път на нещата. По дипломатическия път за ден днешно не е възможно. Може ли Руси... някой да се договори с страните, които въоръжават, например, Русия? Да спрат да го правят: Ма, те няма да, да спрат да го правят. Ако бяха спрели, Путин ще е да спре войната, защото той няма с какво да вива. Европа с санкциите го притисна. Да, има резултат. Обаче, Русия не е част от световната економика, както си го мислим. Затова, тези санкции за нея не са най-страшни. Това ще ви попитам, всъщност, резултатите от тези финансови санкции, колко не. тревожни, да, колко всъщност се притиснат до стената си. това, че тях, туалетната Путин. на Борятите си е навън и всичко останалите службите необходими за човека от половина Русия, знаете колко е пука. Значи, Газпром публикува една карта без да искат, се издадаха. 143 хиляди такива жилищни градове, села в 143 в Русия са газифицирани са Само 43 Разбирате? А Русия иска да нахрани целия свят с газ. Направете за себе са на напред вие имате такива ресурси, такава природа. Една жена, тя е учителка, къде казва, в Русия може да се построи царство Божие, а ни воюваме с нашите съседи. Това е. Путин иска няколко неща. Първо, да накара Киев да капитулира с подобни удари. Това не е последния. Това е знаково. Той, ако се забелезе, ако в някакви международни мероприятия, той започна масово бомбардировки и гледа какво ще му кажат. И само се усмихва. Второто, да накара Америка, НАТО, да натиснат Зеленски и Украина, да се съгласи на преговори. Никой няма нищо против за преговори. И аз съм за преговори, за спиране на войната. Въпрос на какви условия. Ние ясно си изказахме. Формулата на а, Украина си е ясна. Приберете си войските, махнете и, и тогава ще има условия да си говорим. А Путин вече поставя ултиматуми. Признават и всичките територии, Донбас за Крим въобще не се говори и новите територии за и тая област. Утре ще бъдат други условия, Сега... ако света да... няма да помага реално. Виктор Орбан беше на среща с Путин на визита. Изпратил е доколкото чете и писмо до Европейския съюз. Сега ще си позволя да цитирам. Премьерът на Унгария, който се обяви за посредник в постигането на мир между Украина и Русия, написа писмо до ръководството на Европейския съюз. В него той информира Брюксел за, цитирам, увереността на руския президент Владимир Путин в поражението на Украина. А, какво можем да кажем от тази визита, всъщност? Нещо ново има ли? Нищо ново. Орбан няма. сега пътува за. Той трябва да е там вече, във Вашингтон, за среща да. на и, върха. И, и Орбан вече като председател председател, страна, която представя да. Европейския съюз, се опита да се прояви като нещо мащабен политик. А, но позицията не е променена. Той в Китай и в Москва обсъждаш едно и също условията, как да капитулира Украина. Защото Шо, сядане за масата на преговори, подписане на някакъв всемирен договор, това означава капитулация на Украина. Ще се съгласят ли украинци? Не. Това е проблема. Според унгарския премьер и Москва и Киев са готови за мирни преговори само до с участието на двете страни. След мирната среща на върха в Швейцария, Украина каза, че ще покани Русия на следващата среща. Това е единствения момент в писмото, в който Орбан разказва подробно за позицията на Украина по отношение на преговорите. А пък руският президент бил изненадан, че украинският президент отхвърля временното прекратяване на огъня. Честно да ви кажа, тук не мога да коментирам, защото не съм чувал той да се изказва за прекратяването на Огена. По принцип... Той казва, че е готов да, да се спре е войната, готов. обаче Русия да остане в окупираните а, територии, доколкото разбирам Украина да не става член на НАТО май. Да, тук там е греша... Украина да, не, да се откаже официално членство НАТО. на НАТО, да се обяви за неутрална държава, да. но ние не сме член на НАТО, беше хора добри. Ние сме члени на НАТО. Ние както си бяхме неутрална държава, войната на накара, де-факто, с а, такива съседи като Русия, да потърсим пътя към Европа. Правите ли прогноза за, за края на войната или вече а, сте преустановили и борбата? се прави, защото аз ще ви кажа така. При дадени условия Украина ще се съпротивлява доколкото може. Но ресурсите. Ресурсите са различни. И това го разбирам обективно. Затова и Зеленски се опитва да удържи международната общност в противодействието на, противодействие на Русия. Но не е лесно. Не е лесно. А мен ме вълнува позицията на Америка и на НАТО и в Европейския съюз. Те Тревожат те... ли ви изборите в Съединените американски щати в този ред на мисли? Еми, Финалната боли... фаза, ноември месец. Всички ги е страх от, че, ако дойде Тръм. този Тръмп. Аз мисля, че Тръмп може да предприеме по-решителни мерки и по-бързо да постигне няколко премири, отколкото Байден. Байден е празна фигура. Финалните ви думи. Финалните думи, а, знаете ли, най-голямото престъпление в света да убиваш децата, да убиваш бъдещето на нации. Това не каква прошка, никой няма да го прости. И Русия трябва да го разбере. Благодаря ви, професор Станчев, за това